Эй, звезды! Эй, звезды! Как вы, как шугуня, тут какая доки тут? Как утре, бе? Днеска трябва да идва. Днеска си идват вечерта, 9 часа трябва да са тук. Бруно днеска го е решил, искал е да направи една следобедна тренировка и до 9 часа. Вечерта? Да. Не така ни казаха, бе. Сега не знам колко е, бе. Другия път не дай да слушай, взема се обади и пита. Аз това ще ти кажа най-добре. Че аз винаги съм тук. И навънка, и тука. Да,
Бе, блокираме телефон. Блокираме телефона, затова ти затворих. Да, е, тук снимам мача, съм отзад на изкуственото. Кажи де. Кирякос, неговите играят срещу ОФК Гигант Съединение. Ами, не знам, сега след мъненко би трябвало да свърши. А, ами аз съм статко с колата, тъмън ще минем, ама... Баща ми съм с колата, тъмън ще... Иди, мама. Да, колко парчета да им взема? Но те имаше някакъв мъж с тях, деви те обядваха такова. Добре, ай. Шмартина, днеска цял ден съм пансион, ме. Казвам ти. Видоха едни бразилчета. Скъпаха ми днеска, ти казвам целия ден. Иди им вземи такова, иди им вземи онакова, иди им вземи трето. Ще чакай малко, аз тук не съм преподавател от детската градина. Той един е 9-7 много, бе. Хубав шиш беше. Кажи, Рома. Ало. Кажи. И три банана. Добре, а пари от кой мога да взема, защото нямам една стотинка в мене. То няма никой на стадион. Е, то бариерата, какво да му кажа? Как да му взема пари? Хубаво, добре. Айде. Добре. Айде.